Здравейте и добре дошли в това видео, където ще ви покажем как да добавите различни елементи от екрана на вашия компютър или лаптоп в сцени в OBS. Те ще се представят като източници на видеопоток във вашите сцени. Ако трябва да сме точни, то тук ще се запознаете с начина на работа с Display Capture, Window Capture и Game Capture. Ще започнем с добавянето на Display Capture, което ще ви позволи да заснемете целия екран на вашия монитор. Започва се с избор на бутона Plus в панела Sources, след което се избира Display Capture. В полето Create New се задава име на новия източник. В случая може да се въведе My Desktop. След избор на бутона OK се зарежда прозорец, в който от списъка Display може да се посочи желания монитор, ако работите с повече от един. Ако е необходимо, показалецът на мишката да се вижда, се оставя отметката пред опцията Capture Cursor. Потвърждава се с избора с бутона OK. Сега целият ви екран се показва в сцената. В случая се вижда екрана на самата програма OBS, тъй като тя е активното приложение на монитор. Вие може обаче да заредите екрана на програма, която не е активна или видима в момента на екрана. Това става с Window Capture, което се използва, ако искате да заснемете конкретен прозорец на приложение, без да показвате целия екран. Ето как става това. Избира се бутона Plus в панела Sources. Посочва се Window Capture. В полето Create New се задава име на новия източник. В случая може да се въведе името на програмата, която ще използваме, например PowerPoint. След избора на бутона OK се зарежда прозорец, в който от списъка Window се посочва името на желаната програма. Потвърждава се с бутона OK. Обръщаме внимание, че при този случай екрана може да не заема цялото пространство на сцената, тъй като не се заснема лентата с задачи. Последната опция, която ще разгледаме в това видео, се използва, когато искате да запишете игра. Източникът Game Capture в OBS е специфично проектиран за заснемане на игри. Това го прави особено полезен за стримери и създатели на съдържание, които искат да записват или предават игри на живо. Game Capture е оптимизиран да използва по-малко ресурси на процесора и графичната карта, което е много важно при запис и стриминг на игри, които често изискват много ресурси. Това го прави по-ефективен от други методи на заснемане, като Window Capture или Display Capture. Вмъкването на този източник става по аналогичен начин на другите. Избира се Plus и след това Game Capture. В полето Mode се определя какво да се вмъкне като източник. По подразбиране е целият екран, но може да се зададе конкретен прозорец на игра. Това става при избор на опцията Capture Specific Window. Под полетата за избор има редица опции, които са специфични за по-добър запис на игрите. След като добавите източниците, може да ги коригирате. Променете размера, позицията или дори прилагайте различни филтри, за да подобрите качеството на заснемане. Това беше най-важното за добавянето на видеопоток от екрана на вашия компютър в OBS. Надявам се, че това видео е било полезно за вас. Очакваме ви в следващото видео.